Твой ден продължава. Пети ден протести на енергетиците. Остават блокадите на магистралите Тракия и Струма. Поглеждаме сега към нашите колеги Георги Манев, Антон Чавдаров. Първо към Жоро Манев, който е на магистрала Тракия. Жоро, здравей! Блокадата остава. Доколкото разбрах обаче, тръгват протестиращи да се срещат с властта тук в София. Разкажи ни какво се случва към този час. Здравейте от автомагистрала Тракия. И да, представители на протеста тук на автомагистрала Тракия рано тази сутрин се отправиха към София. Преди това обаче нека да съобщим, вчера късно вечерта представители на двата синдиката се събраха тук и обявиха, че има покана от парламентарно представените партии за среща в Народното събрание. Те обаче попитаха протестиращите да отидат или не на тази среща. Гласувано им бе доверие, като преди това те обобщиха своите искания в 6 точки. Ще се опитам да кажа част от тях по-важните, може би, макар че всички са по-важни. Изграждане на механизъм за работа на въглищните централи, приемане на енергиен план на държавата до 2050 година, отмяна на енергийните битови потребители, пазара на либерализацията на битовите потребители у нас, като това може да стане едва когато в България се стигнат средноевропейските нива на енергийна бедност, искане на прозрачност при инвестициите, при работата на териториалния план и много други. Така или иначе, рамката е ясна. Получиха кредит на доверие представителите на синдикатите и се отправиха към София. Това обаче, което те заявиха, че не искат разговори с министри от кабинета Денков, тъй като това, което обясниха, е, че министрите идват, заминават си, обещават, но към този момент опита на енергетиците е, че нищо от това, от което са обещали, не се е сбъднало. Затова те настояват да разговарят с всички парламентарно представители партии. Така, само един въпрос. Какви са очакванията ви от срещата, която буквално след няколко часа започва? Очакването от срещата са да се води конструктивен диалог и да има успех в това начинание. Всички ги чакаме и ще се радваме да се води конструктивен диалог, да има разбирателство. Диалога ражда истина. Така, говорихме се, че може би редно и ще бъде правилно, ако след тази среща и представители на партиите дойдат тук. Очаквате ли това да се случи обаче? Да ви кажа, въпросително. Благодаря ви. Остава на доверието към политиците. Нещо, което многократно през тези 5 дни коментираха хората, но сега те дадаха кредит на доверие. Очакваме резултатите, може би през днешния ден. Автомагистрала Тракия остава затворена. Жоро, благодарим ти за тази информация в ефира на твоя ден. Разбира се, в зависимост от това дали тази среща ще бъде достъпна до медиите, ще излъчваме на живо. Ако не, ще очакваме изявленията и реакциите след нея. Бързо отиваме към Антон Чавдаров сега, който пък е на магистрала Струма. Тони, знам, че и при теб продължава блокадата. Тръгнаха ли част от протестиращите около теб към София? Делегирали им се такава отговорност по примера на протестиращите в Тракия, за които ни разказа Георги Манев преди секунди? Да, здравейте от автомагистрала Струма. Да, тук продължава блокадата да е все така ефективна. Хората стоят и общо взето през няколко часа добавят по някое удобство, доколкото можем да говорим за удобство тук на полеви условия. Все пак преди малко бяха докарани столове, така че хората поне да седят на столове, а не както преди това масово в канавката край магистралата. Тръгнаха от тук двама представители, поне това разбрахме. Двама представители, сред тях изпълнителният директор на ТЕЦ Бобов дол Любомир Спасов. Той също ще присъства на срещата. Очакванията са да бъдат чути, разбира се, и исканията им да бъдат изпълнени. 6 искания, припомням, плюс 3 искания, които има специално за ТЕЦ Бобов дол, които обаче тук ни обясниха, че общо взето се припокриват с останалите 6, така че няма вариант ТЕЦ Бобов дол да бъде изваден по някакъв начин и да продължи да има други искания наред с 6 национални. Виждате, спокойно е. Иначе няма никакво напрежение. Хората просто стоят и очакват новините, които се надяват да чуят в 11 часа. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Ние продължаваме сега тук в студиото да си говорим заедно с моите гости, които са тук при мен. Радвам се да ви видя, господа. Как сте? Първо да Добре. Към господин Симеонов да погледна. Здравейте, господин Георгиев. Радвам се да ви видя и сега да ви представя вече в цяла пълнота. Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топофикациите, и господин Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Господа,
Имаме 6 искания. Имаме предстояща среща в Народното събрание между протестиращите енергетици и парламентарните лидери, депутати. Обаче забележете, направи ми впечатление от партиите, които подкрепили управлението. Тоест опозицията, аз подозирам, че и с опозицията ще се говори, обаче така както е оповестена срещата в 11, става въпрос за онези формации, които са така своеобразно част от мнозинството в 49-я парламент. Дайте по един бърз коментар по този въпрос, господин Георгиев. Очаквате ли някакви резултати от тази среща? Първото, което идва на ум на който иде, е, че тези, които държат мнозинството, те могат да свършат работа, ако се разберат с тях. Има ли логика в това? За вас, чисто парламентарна, да. Друга, чисто не. Парламентарна, да. Заради мнозинството. Господин Симеонов. Това е разумно предложение, защото опита ни от наблюдаване непосредствената работа на Народно събрание, виждаме, че много пъти темите, които би следвало да търсят логично разрешение, се политизират и се стига до една говорилня, която няма бърз и качествен ефект. Добре. Сега, конкретно, имаме 6 искания. Ще си позволя да ги изброя набързо и да влезем в конкретика с вашите коментари, защото и времето ни не е особено много. Осигуряване на механизъм за капацитет на въглищните централи като критична инфраструктура на енергийната система за страната. Незабавно изпълнение на решенията на Народното събрание от 31 януари 2020 до и 12 януари 2023 година. Ще влезем в това с подробностите. Започване веднага на изработване на енергийна стратегия с задължително участие на социалните партньори. Отлагане на либерализацията на енергийния пазар за битови потребители от януари 26-та година. Прозрачност на процедурите по инвестиционните намерения и включване на въглищните централи, мините, засегнатите в съответните региони с техните проекти в тези териториални планове и категорично отпадане на териториален план на предприятие за конверсия на въглищните региони и дайте сега да превеждаме всяко едно от тях. Първо искам да ви попитам за тези решения, които незабавно да се изпълнят от 31 януари 2020 година и 12 януари 2023 година. Господин Георгиев. Да може да се сета какви точно бяха тези решения. Господин Симеонов, помагайте тук. Едно обобщено изречение, че част от исканията за нас, като представители на работодателска организация, са напълно логични и осъществими. Има решения, които очевидно показват известно непознаване на нуждите на пазарната икономика и други решения, които ми е трудно да коментирам, като първото капацитет на въглищните централи като критична инфраструктура, твърде сложно и техническо е, може би ще ни помогне, но нека да мина по другите. Незабавно изпълнение на решенията на Народно събрание. Те касаят какво? От правна гледна точка, това са сроковете за запазване. Намаляване и запазване на работа на централите. Дотолкова, доколкото сме правова държава, би следвало решенията на Народно събрание да се изпълняват, докато са валидни. Докато няма промяна, мисля, че това не би следвало да подлежи на дискусия. Що се отнася до започване изработването на енергийна стратегия, просто... Ма ние не говорихме ли за една такава далечната 2000... Се толкова наслушани на стратегии, по-скоро да бъдат практически стъпки или някаква програма за реализиране на или за посрещане на най-голямите страхове за това, че хората ще останат без работа. По отношение либерализацията на енергийния пазар, тук трябва да кажа, че това предложение не е нито социално, нито логично. Тези, които са бедни и нямат доходи, за тях трябва да остане. Това е виждане на всички работодателски организации. Мисля, че и синдикатите са наясно с това, че трябва да остане субсидираната енергия в определени обеми за най-бедните ползватели на енергия. Не е логично да бягаме от пазарните цени на електрическата енергия за хора, които могат да платят. Това са хора с средни и по-високи доходи и не е редно два пъти по-евтина енергия да плащат и тези,
т.е. субсидиране енергия да плащат тези, които са богати. Чакайте само да обобщим, за да разбера правилно позицията ви. Вие подкрепяте отлагането на либерализацията на енергийния пазар за битовите потребители ли? Не. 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 Значи либерализацията е повече от належаща, ако ще правим пазарна икономика. Тоест подкрепяте обаче либерализацията за битовите потребители. Това е много ключов момент. Либерализация за битовите потребители трябва да има, за да може да се плаща поне цената, производствената на енергията. Отделно трябва да се предвидат определени количества енергия, които са достатъчни за едно домакинство и тя да остане на тези субсидирани цени, т.е. два пъти по-ниска приблизително, добре, ако не греша. Господин Георгиев, връщам се към вас. Изчистихме на яснотата за сроковете. Ясно е за какви решения става въпрос. За намаляване на въглишните емисии. Онова, което на няколко пъти различни власти под светове и партии така взимаше като решение и се споразумяваше на няколко пъти след протести с енергетиците. А сега обаче... Изхода от тази така създава се картина, каква е? Доколко рентабилни са тецовете? Може ли лесно държавата да ги поддържа? Колко отделяме ние като битови потребители в различните такси в фактурата? Не случайно запитах за либерализирането на пазара, защото се оказва, че битовите потребители също плащаме на тецовете, за да ги има в някакъв смисъл, защото ни да, но част поддържат от, някакви такси. Производствената цена, точно да. Това стана въпрос. Тока им е скъп. Да, те спасиха положението и добре, че бяха те, когато имахме проблем с газа, но в една нормална ситуация, доколко са конкурентни? То зависи с какво се сравнява. Наистина, разходите на един ТЕЦ, огромен, който на въглища, са доста големи за производство само единствено на електрическа енергия. Растат цените на квотите, да кажем, въглищата са местна суровина, там по принцип няма, да кажем, някаква драма с цената, т.е. колкото успеем по-ефтино да си ги произведем, да си ги доставим, това е окей. Цената на въглеродните емисии обаче не може да се контролира на практика от никого. И тук вече може да се получи така и на практика се получава, че тези тестове не са рентабилни, чисто икономически. Но те, освен на своята рентабилност, имат и една друга особеност, че те са базови централи. В териториалните планове, планове за възстановяване устойчивост и така нататък, всичко това трябвало да се замени с фотоволтаици. Извинявайте, несериозно е. Базова мощност означава конкретен вид мощност и това в никакъв случай не е каквато и да е мощност, която използва възобновяеми енергийни източници. Било то слънце, било то вятър. Никой не може да разчита на това. Тоест, така или иначе, целта на тези централи е би трябвало самите те да направят така, че да бъдат конкурентоспособни. Това не е невъзможно. Миксът от горива и така нататък. Не е просто да кажем затваряме и точка, защото няма с какво да ги заменим. Това мисля, добре, че вече е ясно. Трябва ли да има някакъв режим? От вчера го говоря това нещо. ТЕЦ-ове в някакъв конкретен режим. Тоест да се включват когато имаме нужда от тях, а когато нямаме нужда да се... В много страни това е първоначалния подход. Да се използват тези мощности, постепенно да се намалява тяхния дял, за да може да се подготви системата. Аз, доколкото разбрах, зелената сделка изобщо не пише да се затварят, а по-скоро да се намалят вредните да, емисии. Да, такава беше и намерението на това правителство да се използват само тогава, когато има нужда, за да се постигне енергийния баланс. Но нека да кажем и за да улесним преговорите, защото нали, това е целта на днешните разговори. Да, искаме го всички. Две от последното, петто и шесто искане, мисля, че са абсолютно приемливи. Прозрачност да при процедурите за инвестиционните кажете намерения и включване на централите. И, тоест, ние говорим за прозрачност, за върховенство на правото, с обществени поръчки да се реализират тези идеи. Ама в това изграждане и обсъждане на тия териториални планове, където трябва да е разписано какво се случва, по какъв начин, какъв е подхода, не участват ли в крайна сметка и синдикатите? А вчера в ефира ни един от гостите ми, ще ви излъжа кой беше като име, няма да си позволя да цитирам, защото не съм сигурен, каза, за мен е изненадващо, че синдикатите не участват в обсъждането и изготвянето на тези териториални планове, за да запознаят хората, които протестират и наистина са изплашени как ще се изхранват семействата. Да ги информират какво се предвижда. За да се участват, трябва да бъдат поканени, първо. Второ, трябва да им бъдат представени намеренията
И трето, трябва да има някакво обсъждане. А вашата информация, да, че не са покани. Имаме информация, че те са канени, но съвсем формално, съвсем ранен етап, когато не е имало конкретни. И срещу това имаме и документи, които показват, че преди 2-3 седмици отново обърнато внимание на това, че нямат яснота болшинството от засегнатите. Как се кани неформално, говорим, господин Симеонов, може ли да ми кажете? Моля? Какъв е начинът, какъв е принципът да се кани формално, а не неформално? Формално означава преди това да се подготви документа. Така. Официално да се, как официално се да се представи на страните, които ще участват в неговото обсъждане, да се даде време преди това те да попитат своите експерти, защото и синдикатите, добре, и ние имаме експерти, и тогава да следва обсъждането и не обсъждането да бъде едно изслушване и пак да си направят каквото. Добре, се реши. На бизнеса тази блокада как се отразява с едно изречение? Абсолютно отрицателно. Не ни стигат нарушените логистични връзки. Не само пътуването, ние имаме доставки. Така де, за да доставиш, трябва да пропътуваш. Част по-скоро, аз за това искам да обърна внимание на последното, за да коментираме всичките искания. Няма време. Отпадането на предприятието за конверсия, отдавна сме забелязали, и това го показва пазарната икономика, държавните предприятия не са ефективни. Нека това да стане, ако има някакви планове за конверсия, това да стане с обществени поръчки. Финално изречение, господин Георгиев, и от вас. Мисля, че няма какво да добавя, на всички. Ясно, че трябва да се запазят тези централи, доколкото могат да работят. Ако те сами отпаднат от пазара, това на практика е съвсем друг проблем. Благодаря ви, господа, за този разговор. Уважаеми зрители, 10:06 минути и 7 ще стане след 3 секунди. Влизаме в новините, да ги видим водещите.